Здравейте, в днешната си видеоклипче ще да ви покажа как да се направите такъв според мен много готин трик за Хелоуин. Трика е за ударано и за тази цел ще ви трябва само едно червено червило и един молив черен обаче. Аз ще ползвам този на Гюен от Ричис и това на Avon от серията Color Trend. Това е червилото Kiss Ingo. Означава целуни го. И то е номер 2291215. Да. Така, аз ще го направя ето тук, горе-долу на вената. Всъщност то наистина придава отрано, защото черното изпъква. Така ще ви покажа. Ето тук ще го направя. Правим една линийка. Така. След това трябва хубаво да я разстелим. Много хубаво, трябва да я разстелим. Да я изтрием горе-долу. Така. Този начин. Така. Този начин. И след това взимаме червилото и с върха ето този, който е тук, трябва да направим една чертичка лекичка. Да, не че това беше леко, ама да, прави се много лесно. И трябва да го размажем. Ето, по този начин. И леко естествено да го изтрием, докато ви се получи. Ето това, аз малко ще повторя с линейката. Така, трябва да ви се получи ето горе-долу този ефект. Така, ако виждате нещо. Да, горе-долу тук се получи доста по-добре. Но нали ми беше първи път. И да, това беше всичко от мен. Надявам се да съм ви била полезна за Хелоуин. И да, дайте палец нагоре, се абонирайте за канала ми. Чао!